Siktiğim şehrinde kaybetmiştim kendimi. Ta ki seni görene kadar, ta ki seni görene kadar, ta ki seni görene kadar olanlar oldu. Esirin oldum, ilacım buymuş benim. Ta ki seni görene kadar ruhumdan vuruldum. Sana da aşk olsun, olmayacaksan benim. Beni al kendin gibi yap, sana yangınım arşa kadar. Alevin sarsın günümü, gündüzü al gecelere kat. Beni al kendin gibi yap, sana yangınım arşa kadar. Alevin sarsın günümü, gündüzü al gecelere kat. Üstelik geceler gece değil, siktim şehrinde kaybetmiştim kendimi. Ta ki seni görene kadar, ta ki seni görene kadar, ta ki seni görene kadar olanlar oldu. Esirin oldum, ilacım buymuş benim. Ta ki seni görene kadar ruhumdan vuruldum. Sana da aşk olsun, olmayacaksan benim. Ta ki seni görene kadar ruhumdan vuruldum. Sana da aşk olsun.
Yaşa Bulgarya!
Сега ще Загъщи го ризата в панталона, че му падат. И нали знаеш какво да кажеш? Стотинки му остави под възглавницата. Искам един балон. И два балона са без златни са златни. Денис е там, има иглянка, има. Или на елекът. Далеко е. Да. Два златни. Те златни. А златни са? Готови са? Так намало възглавниче. Вземи го и обърни се към баща му. И към майка му, не е ти там, айде, Ирино, застане ти. Еврей, възможно? Християн ще говори. Добре.
навсякъде всичко изпълва съкровище на благата и подателя на живота. Дойди се всели в нас и ни очисти от всяка сквернота и спаси благи нашите души. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Пусти на посвещите. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Слава чисто и святому Господи, чисто на веки веков. Амин. Пресветая Тройца, помилуй ни, Господи. Чисти греховете ни, Владико. Прости беззаконията ни. Свети посети и цели немощите ни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес, и прости нам дълговете ни, както ние прощаваме на длъжниците си, и не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Велика Отете, предача неволника, вселения, стасителче, езики повинающа, яко жену Божие, вонитво живе си, Господиньо, и напотник безновена, сотвори нестуна. Като святе Дмитрие, Христо Богу молися, дървако на велия милост. Да. Бързо татвите. Това няма днес. Много съжаля се помоли Господи Боже наш, да се моли, да почне да се отпечата светлината на лицето ти върху върхът и върху, и да се отпечата кръста на Бога, Твой символ в сърцето и помещенията му, за да отбягва светата на света и всеки лош замисъл на врага, да следва Твоите повеления, дай Господи, неотречено да остане светото ти върху него.
бъде съединен в подобно време с Светата ти църква и усъвършенстван чрез страшните тайни на Христа Твоего. Като живее под Твоите заповеди, опази печата на конкретен да получи блаженството на избраните в Царството Ти. О благодати човеколюбен, единородният Твой Син, с когото си благословен, с пресветия, благия, животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Вдигна. Радвай се, благодатна Богородица Дево, защото Тебе изгря слънцето на правдата, Христос Бог наш, който просвещава намиращите се в мрак. Весели си Ти, старче праведник, който си прегърнал освободителя на нашите души, даряваш нам възспасение. На Господа да се помоли, Господи Боже, истината Твоето от името на единородния Ти Син, Светия Ти Дух, възлагам ръка да си върху връбът и бъдето, който се удостоил да прибегне към светото Ти име, да се запази под заслона на крилете Ти, отстрани от него старата оная заблуда, изпълни с вяра, надежда, любов към Тебе, за да познае, че Ти си Бог истинен, единородният Твой Син, Господ наш Исус Христос и Светият Твой Дух, дай му да постъпва по всички Твои заповеди и да пази угодното на Тебе, защото ако човек стори тия неща, ще живее чрез тях, запиши го в книгата си на живота и го съедини с стадото на наследието си. Нека се прослави върху него светото Твое име, името на възлюбения Ти Син Господа нашего Исуса Христа, и на животворящия Ти Дух, нека ушите винаги милостиво гледат в небо и ушите Ти да чуват гласа на молбите му. Развесели го в делата на ръцете му, на всичкото му потомство, за да Те величае, като се покланя и слави великото Ти възвишено име и да Те хвали винаги при всички дни на живота си, защото Тебе възпява всяка небесна сила и Твоя славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и в веки веков. Амин. Защо? Върху ли е този долу, нещо прозорец? На Господа да се помоли, Господи, Савод Божий Израилев, който изцелява всяка болест и всяка немощ, милостно погледни на раба си, потърси, издери и прогони от него всички действия на дявола, запрети на нечисти духове и ги изгони, очисти творението на Твоите ръце и като употреби силното си действие, смъжи сатаната скоро до козете му и дай му да побеждава над него, над нечисти му духовете, получавайки от Тебе милост, да се удостои с безсмъртните и небесни Твои тайни, слава да отправи на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. На Господа да се помоли, вечни владико Господи, който си сътворил човек по свой образ и подобие, си му дал възможност за живот вечен. После като отпаднал чрез греха, не си го презрял, а си уредил чрез човечването на Христа Твоего, спасението на света. Сам Ти приеми в небесното си царство и това свое създание, като го избавиш от робството на врага, отвори очите на ума му, за да сяе в него просветата на Евангелието Ти, привържи към живота му свет Евангел, който да го избави от всеки замисъл на врага, от лоша среща, от падащи демо, от лоши привидения, и изгони от него всеки лоши нечист дух, който е скит и се е загнездил в сърцето му. Изгони от него всеки лоши нечист дух, който е скит и се е загнездил в сърцето му. Изгони от него всеки лоши нечист дух, който е скит и се е загнездил в сърцето му. Дух на заблуда, дух на лошота, дух на идолослужение и всякакво истолюбие, дух на лъжа и всяка нечистота, която се върши по начаване на дявола, и направи го разумно отца на светото стадо на Христа, Твоего почетен член на църквата си, съсъд осветен, син на светлината и наследник на царството Ти, тъй като преживее по Твоите заповеди, като запази печата неповредени, обади дрехата незапетнена, да получи блаженството на светите в царството Ти по благодат и милосърдие и човеколюбие на единородния Ти Син, с когото си благословен, с пресветия, благия животворящ Твой Дух,
сега и винаги и во веки веков. Амин. Тази песенка, обръщам се назад. Ще отвариш, да въпроси. Че отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, всичкото му служение, всичката му гордост? Отричаш се. Да. Отричаш. Отричам се. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Опрекох се. Отрече ли се от сатаната? Опрекох се. Отрече ли се от сатаната? Опрекох се. Те символично си духа и се плюва на земята. Символично се плюва. На запад, на изток се обръщаме. Така. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетавай се с Христа. Съчетах се. Съчетавай се с Христа. Съчетах се. Съчетавай се с Христа. Съчетах се. И вярваш ли в Него? Вярвам. Вярвам в Него като цар и Бог. Сигурно не вярваш една книжка, нали? Да, да. Чете ли се много? Ами, Божията писмо. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небесно и земята, на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог. Истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплоти от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим. Направо с Отца и с Отца, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците пред нас, света, Вселенска и Апостолска църква. Изповядва едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот бъдещия век. Амин. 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 Съчетали се с Христа. Съчетах се. Съчетали се с Христа. Съчетах се. Съчетали се с Христа. Съчетах се. Поклонимо се, покланяме се на Отца и Сина и Святаго Дух, единосъщна и неразделна Тройца. Благословен Бог, който иска да се спасят всички човеци и да достигнат до познание на истината, сега и винаги во веки веков. Амин. Господу да се помолим. Владико Господи Боже наш, призови ръба си валежи светото Твое посвещение и удостиго стая велика благодат на светото Твое крещение, сними от него вечността и го обнови за живот вечен. Изпълни го със силата на Светия Твой Дух за съединение с Христа Твоего.
та да не бъде вече чедро на тяло, чедро на Твоето царство, по благоволението и благодата на единородният Ти Син, с когото си благословен, заедно с Пресветия, благия, животворящ Твой Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. С мир Господу да се помолим. Господи, помилуй за мира свиши и за спасението на нашите души. Господу да се помолим. Господи, помилуй за мира на целия свят, за благосъстояние на светите Божии църкви и за обединението на всички. Господу да се помолим. Господи, помилуй за този свят храм и за уния, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий. Господу да се помолим. Господи, помилуй за високо преосвещение наш митрополит Гавриил, за честното презвитерство, за дяконството в Христа, за целият църковен причт и за всички люди. Господу да се помолим. Господи, помилуй за благочестивия и христолюбив наш народ и воинството му. Господу да се помолим. Господи, помилуй, за да се освети тази вода със силата и действието и слизането на Светия Дух. Господу да се помолим. Господи, помилуй, за да се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово. Господу да се помолим. Господи, помилуй, за да дойде върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица. Господу да се помолим. Господи, помилуй, за да се просветим с просвещението на разума и благочестието, чрез слизането на Светия Дух. Господу да се помолим. Господи, помилуй, за да се окаже тая вода прогонваща всеки коварен замисъл на видимите и невидими врагове. Господу да се помолим. Господи, помилуй за Той, който пристъпва всякъм, за да стане Той, който се кръщава в тая вода, достоен за нетленното царство. Господу да се помолим. Господи, помилуй за Той, който пристъпва сега към светото просвещение за спасението му. Господу да се помолим. Господи, помилуй, за да се окаже силна светлина и наследник на вечните блага. Господу да се помолим. Господи, помилуй, за да стане сраснат и участник в смъртта и възкресението на Христа нашия Бог. Господу да се помолим. Господи, помилуй, за да може Той да запази облеклото на кръщението и облачението с духа чисто, непорочно в страшния ден на Христа нашия Бог. Господу да се помолим. Господи, помилуй, за да бъде тая вода за него баня на обновление, за прощение на греховете и греха на нетлението. Господу да се помолим. Господи, помилуй, за да чуе Господ Бог гласа на нашето моление. Господу да се помолим. Господи, помилуй, за да бъде избавен Той и ние от всяка скръб, гняв, беда и нужда. Господу да се помолим. Господи, помилуй, застъпи се за нас, спаси, помилвай и ни запази, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй, като си спомним с всички свети, Пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и всякога Дева Мария. Нека сами себе си, един други, целия наш живот на Христа Бога да отдадем. На Тебе, Господи, на Господа да се помолим, добросърдечни, милостиви Боже, който изпитва сърца и вътрешности. Едничък знаеш тайните на човеците, защото няма нещо неявно пред Тебе, всичко е разтворено и открито пред очите Ти. Познавайки ме, не дай да се погносиш от мене, нито лицето си да отвърнеш от мене, но като отминаваш греховете на човеците, за да се покаят, презри моите прегрешения в този час и умий му телесната сквернота и душевна нечистота и цяло му освети с всесъвършената си невидима сила и духовна десница, за да не би като обявявам свобода на други и като е предаван с пълна вяра в Твоето неизказано човеколюбие. Сам аз като роб на греха да бъда негоден, не единичък благи човеколюбиви владико, нека се не върне унизени посаме, да изпрати ми сила отгоре и открепи ме за службата на предстоящото велико небесно Твое таинство, изобрази Твоя Христос в тогова, който ще се възроди чрез моето окаянство, издигни го върху основата на апостолите и пророците си, не дай го събаря, а го насъди като истинска младочка в светата си Вселенска и апостолска църква. И не го изтръгвай, тъй че като напредва в благочестие, да се слави чрез него през светото Твое име на Отца и Сина и Светия Дух,
сега и винаги во веки веков. Амин. Велик си Господи, чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Велик си Господи, чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Велик си Господи, чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса, защото Ти като си привел по свое желание в битие всичко от нищо, със своята мощ държиш тварите, със своя промисъл управлява света. Ти като си съставил твърта от 4 стихи и с 4 времена си увенчал годишния кръг. От Тебе третерят всички разумни сили, Тебе възпява слънцето, Тебе слави луната, Тебе посреща звездите, Тебе суша светлината, Тебе тръпнат бездните, на Тебе слугуват изворите. Ти си прострел небето като кожа, утвърдил си земята върху водите, Ти си оградил морето с пясък, пролял си въздуха за дишане. Ангелските сили на Тебе служат, архангелските ликове на Тебе се покланят, огноките херовими и шестокрилатите серафими около връзката стоят и летят, уста хвет непристъпната Ти слава. Закриват лицето си, защото Ти, бидейки Бог неописуем и безначален и неизразим, дойде на земята като те образ на раб и се уподоби на човек, тъй като по сърдечната си милост, Владико, Ти се не стърпя да гледаш човешкия род, измъчван от дявола, а дойде и ни спаси. Изповядваме благодата, възвестяваме милостта, не крием благодеянието, Ти спаси рожбите на естеството ни, освети девическата отроба с раждането си, всичката твар възпява Тебе, явиля се, защото Ти, Боже, нас се яви на земята, живящ човеците, Ти освети йорданските струи, като изпрати на тях от небето през светия си дух, и изпуши главите на загнездалите се там змеове. Сам Ти, човеколюбиви царю, и сега дойди чрез слизането на светия Твой дух и освети тая вода. Сам Ти, човеколюбиви царю, сега дойди чрез слизането на светия Твой дух и освети тая вода. Сам Ти, човеколюбиви царю, и сега дойди чрез слизането на светия Твой дух и освети тая вода. И дай благодата на изкуплението, благословението на Йордан, направи я извор на нетление, осветителен дар, очистващен греховете, пазващ от Бог и гибелна за демоните, недостъпна за вражеските сили, с ангелска сила изпълнена, да бягат от нея зломислищите за създанието Ти. Защото призовах чудното, славно и страшно за враговете Твое име, Господи, да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили, да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили, да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Молим Ти се, Господи, да отстъпят от нас всички въздушни и смъртни призраци, да не се окръв в тая вода тъмен демон, нито да след с кръщавания зъл дух, който причинява потъмнение на мислите и забъркане на ума, но Ти, Владико на всичко, направи тази вода да бъде вода за изкупление, вода за освещение, очистване, Твоите дух, разслабване окови, прощаване прегрешения, просвета на душата, баня на възраждане, обнова на духа, дарба на осиновение, облекло за нетление, извор на живот. Може да се вършите, Боже. Защото Ти си рекал, Господи, умийте се и ще бъдете чисти, махнете злините от душите си, Ти си царил с више, възраждан чрез вода и дух ви се, Господи, чрез тая вода да се присътвори кръщавания в нея, за да бъде векия човек, който сте в Ти, а да се облече в новия, който се обновява по образа на Създателя си, тъй като се срасне с подобието на смъртта чрез кръщението, да бъде участник във възкресението Ти, като опази дара на Светия Твой дух и възрасти залога на благодата, да получи награда на горното призвание, да се причисли към първородните, които са записани на небето в Тебе, Бога и Господа нашего Исуса Христа, защото на Тебе подобава слава, власт, чест и поклонение заедно с безначалния Твой Отец и с пресветия, благия, животворящ Твой дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Получи само краката или изцял да го събличе? Цял, що? Изцял, да, питам момчето, че не знае. Айде. Цял казах, да. Айде, давай. Красника.
Нека се Бог Божий и Валентин се седай на радост. Нещата се дадат Божии. Валентин. Амин. И Сина. Амин. Боже мой, комуто беззаконие са родственичите грехове са покрити. Боже мой, човек, комуто Господ няма да вмени грях и чуто дух няма оказва, докато мълчах и изпощити се Господи му цеделото и окане, защото денем и нощем тежеше от мене Твоята ръка, свежестта ми изчезна като през лятна засухна, аз ти открих греха си, настиг беззаконието си. Аз казах, ще изповядам Господу моите престъпления, ти сни от мене вината на греха ми. Затова всеки праведник ще ти се помоли от време, тогава разливът от новото води няма да го постигне. Ти си мой закрила, ти ме пазиш от скръп, укръжаваш ме с радостно избавление, ще те вразумя, казва Бог, ще ти насоча пътя, по който да вървиш. Ще те ръководя, моето око е на тебе. Не бивайте като кон, неразумна мъска, чието челюсти трябва да се обуздават с слуга и огълник, за да ти се покоряват. Много са скърбите за нечестивица, които се уповават на Господа. Него милост окръжава. Веселете се в Господи, радвайте се праведници. Тържествуйте всички прави по сърце. Благословен си Господи, Боже Вседържителю, извор на благата, слънце на правдата, който зуния, що са в мрак, си направил да светне светлина, за спасение чрез явяването на единородния Твой Син и Бог наш си подарил на нас недостойните многоценно очищение в светото кръщение и божествено освещение в животворното помазание, който и сега си благоволил да възродиш новопросветения си раб чрез вода и дух и си му дал прошка на волните и неволни грехове. Сам ти, благосърдни владико Всецарю, подари му и печата на дара на свети и всесилни и поклоняем Твой дух, му ти се покланим и причастието на светото тяло и дългоценната кръв на Христа Твоего запази в Твоето освещение, утвърди в православната вяра, избави от лукавия и от всичките му работи чрез спасителния страх пред Тебе, пази душата му в чистота и правда, тъй като Ти благоугажда всяко дело и слово да стане син и наследник на небесното Ти царство, защото Ти си наш Бог, Бог, който милва и спасява. И на Тебе слава отправяме с единородния Твой Син и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Облича се рабът Божий Валентин, дрехте на правата в името на Отца, Син и Светия Дух. Амин. Милостиви Христе Божи наш, Ти, който се облича със светлина, като дрехи подани светло деяния. Вой мен мир всем, покимен. Благослови Господ е моя светлина, мое спасение, от кого ще се боя, Господ е крепост на моя живот, от кого ще се плаша. Премудрост из посланието на Светия апостол Павел към римляни четения да внимаваме, братя, всички ние, които се кръстихме в Христа Исуса, в Неговата смърт се кръстихме и тъй ние се погребахме с Него чрез кръщението в смъртта, както Христос възкръсна от мъртвите чрез славата на Отца.
тъй ние да ходим в обновен живот. Защото ако сме зраснати с подобието на смъртта му, то ще бъдем съучастници и на възкресението, като знаем това, че дрехите наш човек е разпнат с него, за да бъде унищожено греховното тяло. Да не бъдем вече роби на греха, защото който е умрял, той се освободи от греха. Ако пък сме умрели с Христа, вярваме, че ще живеем с него, знайки, че Христос веднъж възкръсна от мъртвите вече не умира, смъртта няма вече власт над него. Колкото до това, че той умря веднъж за греха. А колкото до това, че живее за Бога, тъй вие считайте себе си мъртви за греха, обаче живи за Бога в Христа Исуса, нашия Господ. Алелуя, алелуя, алелуя. Едно Господ, слушай Светаво Евангелие, мир се. От Матея Светаво Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме в това време 11 ученици отидоха в Галилея на планината, дето им бе заповядал Исус. И като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха, и като се приближи Исус да говори, им рече: дадена се всяка власт на небето и на земята. И тъй дете научете всички народи, като и кръщавате от името на Отца и Сина и Святаго Дух, и като ги учите да пазят всичко, което са ни заповядали. Ето аз съм с вас, че всички ви до свършите на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. На Господа да се помолим. Владико Господи, който подари на ръба си изкупление на греховете чрез светото кръщение и му даде възводен живот, сам да благослови да сия винаги в сърцето на светлината на лицето ти, опазищите на вярата му не досегнат. От вражески зломислия запази в него дрехата на нетлението, с която се облече неосквернен и неопетнен, като опазваш в него с благодата си, сигурния печатък наведен. И като биваш милостив към него и към нас по многото си милосърдие, защото е благословено и прославено всечестното и великолепно име Твое на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Амин. Двамата помажащи дете. За скъсните ще обикалим около купена. Поменше. Да поел. Верици во Христа, крестите ся, во Христа, облеко сте ся. Алелуя. Верици во Христа, крестите ся, во Христа, облеко сте ся. Алелуя. Верици во Христа, крестите ся, во Христа, облеко сте ся. Алелуя. Слушай. Отнете главите си пред Господа, облекли се в Тебе, Христа и Бог наш, пред Тебе наклони с нас своята глава, запази го да остане непобедим борец срещу уния, които напълно връждуват срещу
Него и нас с Твоя нетленен венец отличи всички като победители до край, защото на Тебе е присъщо да милваш и спасяваш, и на Тебе слава отправяме с безначалния Твой Отец и с Пресветия, благия, животворящ Твой Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Оправдан си, просветен си, осветен си, умит си, с името на Господа нашего Исуса Христа и Духа на Бога нашего, Ти се кръсти, Ти се просвети, Ти си ни го помаза, Ти се освети, Ти се умила в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. На Господа да се помолим, Господи Боже наш, който по своята благост и освети от пълнотата на купа на вярващите в Тебе, благослови Той младенец, и нека слезе на главата му благословението си, както чрез пророк Самуил си благослови цар Давида, благослови и главата на ръба си Валентин, чрез ръката на мене грешен си излики на него, чрез Светия Твой Дух, защото като достигне възраст на старческа седина да Те отправи слава и да види Иерусалимовите блага при всички дни на живота си, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Помилуй ни, Боже, по великата Твоя милост, молим да се чуе помилуй. Ще се молим за благочестиве и православен български народ и за цялото наше христолюбиво воинство. Още се молим за високо преосвещение наш митрополит, за всички наши в Христа, брати. Още се молим за новопросветения Божи рад Валентин, за да бъде запазен през всички дни на живота му, във вярата на чистото изповядване, във всяко благочестие, изпълнение на Христовите заповеди. Още се молим за милост, живот, мир, здраве и спасение на Божия раб Денис, възприемник, защото си милостив и човеколюбец Бог и Тебе въздаваме славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Светому Духу, и нині и присно во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Христос, истинския наш Бог, който благоизволи да се кръсти от Йоанна заради нашето спасение по молитвите на пречистата своя майка и на всички свети да ни помилва и спаси, защото е благ и човеколюбец. Молитва ни, свети Отец наш и Господи Исусе Христе, Боже наш, помилвай нас. Амин. Амин. Това са съседните.
Добре, ти го взе, християни ти го връщат. Айде, мерси. Малко, те къде се отиват? Кой? Еми, тук сме вече. Таки, а Мелко къде? Мярко си замина, отива да свири. На ресторанта. Айде да сме живи и здрави и На мерси. здраве на всички, честито.